Кош пич! Ищу, добър ден, няма ли уа? Добър ден! И понеже вече ме издразних, че, може ли да си говорим на че? Може да. Здравей, че! Здравейте. Еми едно кафе, море. Няма ми кафе. Някакво разтворимо кафе, нямате? Няма ми кафе! Нали как, че няма ми кафе? Кво имате? Пет капучина. Съболезнования за петка на капучина. Нима разбра правилно. Пет капучина. Имам и готови направени пет капучинита. Ясно, да, сега ви разбрах. Ми не искам капучино. Имате ли тоник? Искам тоник. О, за съм казал, че няма тоник. А? Кво как? Нали? Как, че няма кафе? Не съм казал, че няма тоник. Добре, не искам кафе, аз казах, че искам тоник. И джин ли? Не, тоник. Само тоник. Тоник. И джин ли? Без джин, тоник. Само тоник. И джин ли, два ли, три ли? Един, един. Той без той няма ми тоник, някакво се разправим. Ай, казвай, кош пиш, че бързам. Ви, добре, някакъв алкохол ми дайте тогава, някакъв алкохол. Алкохол, имате ли алкохол? Ми, освен да удариш две чекиле. Ами, не, аз вече ги спрях, защото се ослепява и... Е, че къв, че е проблема да удариш две чекиле на екс? Текили! Не. Нали, аз ти казвам чекиле. Добре, не искам текили. Нещо е текили, не. Хубаво, защото без той нямам е. Добре, вие какво имате, бе? Вече наистина ми трябва нещо по-твърдо, така. Нещо твърдо има ли? Имам и бира. Твърдо не. Добре, каква бира предлагате? Им чиква. Течна, каква да е? В смисъл наливна, така ли? Ам чия ли сялото е наливна? Нали, като си я вземеш, си я наливаш и я пиш, бе? Добре, искам една бира. Дайте ми една бира, ми донесете. Добре, значи една бира. Кош идеш? Картофки, пържени картофки. Нямаме. Добре, какво има? Имаме чиква с меч и орих. Тиква с кво? С меч и орехи. Как тиква с меч и орехи? Мечката е защитено животно. Не бе, нима разбираш. Пчелин, мед и орехи. Овчи български, не разбираш ли? Ай, по-бързо си ме вадиш. Знаете ли какво? Това е най-скапания ресторант, в който съм бил последните 20 години. Въобще не знам за какво си уредих среща точно във вашето мизерно място. Тръгвам си. Добре ми е, нямаш проблем, сметката ти е 12 ля. Моля! Ми 12 лева, че и сметката. Каква сметка? Аз не съм ял, не съм пил, ма. Така ли? А климачик ползва ли? Ползва. Телевизор гледа ли? Гледа. Додах ли ти тука на крака? Додах ти. Айди по-бързо и без това закъснях заради тебе за моята среща в чата с един мъж. Имате среща с един мъж от интернет, от чата, тука? Да, тука имам среща с мъжа от интернет. Той случайно да не се казва Петю. Да, ти ми каза от чата, че се казва Печо. Знаеш какво, миличка? Ети, не, ети 20 лея. Ети 29 лея. Задръж ресото, обаче да знаеш, че той от чата няма да дое. Той повече тука никога няма да стъпи, ясно ли? Нито разбрах.